Това трябваше да бъде стандартна ринопластика, но още при първия разрез излезе нещо, което не очаквахме. Здравейте, аз съм доктор Регина Хатър и днес ще видите как една операция разкрие истинската причина за проблем с носа. Пациентката дойде при нас с желание за ринопластика. Основното ѝ оплакване беше, че във времето носът ѝ видимо се увеличава, като смяташе, че това е част от възрастовите промени. По време на самата операция попаднахме на неочаквана интраоперативна находка. Вътре открихме значително количество филър, който не би трябвало да се намира там. Премахнахме го и извършихме планираната ринопластика. Пациентката никога не е поставила филъри в носа си. Именно поради тази причина предоперативно направихме скенер, оцениш костите и хрущялите, а не ядрено-магнитен резонанс или друго изследване, което да ни покаже наличието на филъри. Причината за находката се крие в това, че във времето преди операцията пациентката многократно е поставила големи количества филъри в устната си, без видим ефект. Анатомичните й особености и препълнената устна са позволили той да мигрира към носа. Важно е да отбележим, че част от процедурите са били извършени от козметик. Това за пореден път доказва, че е изключително важно да се доверявате само на квалифицирани лекари. Последвайте ме за още интересни видеа.